Здравейте от мен, Цветан Радушев, в урок номер 5 от първата част на курса от нула до успех. Това видео ще започнем с разговор относно финансите при стартирането на самия акаунт в eBay. Специално за eBay финансите, някой може би ще ви каже, че нямате нужда от пари за да започнете, че това е с нисък праг. Не е точно така, защото новите акаунти имат нужда от начален капитал. Много често им слагат Hold Reserve, за което ще говорим по-натам. Ето този магазин, например, за една седмица има оборот $240. Като започнете да продавате, ако ще въртите оборот през личната си дебитна карта и правите посредно $50 на ден, имайте в предвид, че вашите пари ще пристигат след около 5 работни дни, т.е. на вас ви трябват $250-300, за да може да покриете началните си нужди, плюс още $100 в резерв, иначе казано $400, които да имате в сметката си при стартиране, са необходими, за да започнете да правите този оборот от 250 на седмица. Ако ги нямате, има много варианти, които сме обсъждали, например кредитна карта без лихва през първите 30 дни, бяла карта от някаква банка, която има овердрафт, заем от роднина, Кредисимо, EasyPay, там те са 1000 варианта, от които може да вземете някакви пари, с които да стартирате. Ако все пак не можете, това, което не ви съветваме е да си намаляте оборота изкуствено, тъй като не е това начина. Гледайте на вашите продажби на загуба в самото начало като на инвестиция. Това е много важно. Всеки един бизнес има нужда от такава инвестиция, някакъв подобен вид. Изключително важно е да натрупате рейтинг. Ще говорим за него в следващата точка. Наблюдавайте в лявата част във вашия Seller Hub да има само print labels, т.е. да няма неотговорени съобщения, кейсове, някакви ретърни, които чакат обслужване. Трябва да сте много внимателни да ги обслужвате на време. Колко е важен рейтинга в eBay? Много често задавам въпрос. Когато работите в Overview, виждате скала относно маркета. Колко се е увеличил или спаднал за даден период от време. В случая маркета расте всяка година и рейтинга ви е много важен, тъй като и конкуренцията расте. Колко поръчки имате с забавена доставка, колко са с рейтинг дефектни, колко са затворени без разрешаване на проблема. За да е на 100% трябва да имате above стандарт. Или иначе казано, да изпълнявате ниво, да отговаряте на ниво над средното в eBay. Ето тук може да видите в Seller Dashboard за какво говоря. След като го отворите, можете да следите дали сте в зелената или сивата част на рейтинга. Старайте се да не сте в червената. Ако попаднете в червената, това има начин да се оправи, но зависи колко попадате там. За да имате добър рейтинг, трябва да сте направили определено количество продажби и да сте определено време да сте в системата. Минимум 3 месеца за да ви рейтни. Вие можете да имате топ рейтинг след изпълняването на определени продажби и да станете топ рейтед селър. Но за това трябва да имате много малко дефекти, почти да нямате проблеми с клиентите, да имате перфектен customer support. Трябва да имате поне 10 фидбека, за да имате жълта звездичка. Иначе магазина ви няма да се вижда с такава звездичка, което ще означава, че е твърде нов. Как да засилим магазина с продажби на 0 и на загуба в самото начало? В Promoted Listings можете да пускате Promo Listings, както съм ви показвал, ще ви показвам и за в бъдеще. Това е една много важна част от развитието на един нов магазин. 10 от продажбите ми са благодарение на този Promo Listing. Имайте в предвид, че няма нужда да слагате повече от 2% реклама, тъй като е важно да излизат, а не е важно да давате постоянно много пари. Какви преференции ви дава магазина? Имате по-ниски такси. От 6 до 9%, като стандартно магазина ви взема 10%. По-ниската цена на листинг обява след изчерпване на безплатните, които се предлагат в пакета. Цената, която заплащате според пакета за магазина, получавате определен брой безплатни листинги, включени в нея. Стават все по-евтини с разрастване на магазина. Като магазина от определен магазин, нататък има и други преференции.
Има Seller Hub и друго тулове в eBay, които се активират и може да се разгледат. В момента нямаме Seller Hub, защото магазина не е най-малкият възможен и не включва този план, не включва Seller Hub като опция. Можете да разгледате, като влезете в акаунта си, кой магазин с какво разполага. Преди бяха 3 варианта, сега виждам, че вече са 5. Тук долу са сравнени първи и втори магазин. Минаваме на Basic, защото вече плащаме на годишна база. Съветвам ви да не плащате нищо на годишна база за начало, тъй като така ще можете да се осигурите лесна смяна от един в друг магазин. Получих определен брой листинги. Как мога да видя какво точно получих, като ги отворя всичките отново и като видя какво пише под Basic. В случая 250 Fixed Price Listings на месец и ми дава тези привилегии. Мога да пускам ваканция и доста други неща, както сами можете да видите. Когато ми свършат листингите от 250, всеки следващ листинг струва 30 цента, а ако си купя по-големия, ще е 12. И там ще имам 1000 листинга включени в цената. Всеки може да сметне колко му струва магазина, колко са ви таксите. Ето тук на Seller Central пише коя категория колко струва. Влезте, разгледайте ги, отделите време и четете. Колкото повече знаете, толкова повече пари ще изкарате през живота си. Това е много важно. Тук е същото. Често давам примера с чистачката и програмиста, че ако програмиста трябва да стане чистачка, му отнема 5 минути. За толкова време чистачката ще го научи да мете. Ако обаче чистачката трябва да стане програмист, следващите 5 години няма шанс. Затова програмиста взема голяма заплата, а чистачката е ниска. Всички го знаете. Handling time. Времето, което ни отнема за да изпратим стоката. Отваряме един листинг, който вече сме продали 4 пъти. Ето го. Даваме Revise Item. Влизаме в акаунта, тъй като отдавна не сме се логнали. Това е от към security страна. Когато слезете на Shipping, виждате ли хендлинга? Хендлинга е времето, за което вие трябва да сложите тракинг. Всеки един хендлинг тайм е един ден ден работен време. Тоест, ако пише 3 business days, означава 3 работни дни. Така. Може да го променяте отдолу. Моя съвет е да го държите на 3. Тъй като по-малко е доста трудно да се спази, а повече вече изглеждате с бавна доставка. Когато слезете на Shipping, това е в общи линии за Handling Time, а можете да прочетете допълнително, като напишете eBay Handling Time в Google. Да вметна нещо. Оставяйте фидбек. Хубаво е да оставяте. Всеки софтуер има автоматично оставяне, включително и Seller Hub на eBay има възможност за автоматичен фидбек. По никакъв начин няма да ви навреди, напротив, дори ще ви помогне и по-често ще ви оставят фидбек и останалите, които поръчват от вас. Ето е поръчката, изписва ви да изпратите стоката до 24 октомври PDT Time. Как да разберете какво е в момента PDT Time? Можете да го напишете в Google Current PDT Time и ще видите. Вижте сега. Пишем Current PDT Time. И това ви показва колко е в момента времето от часовника в eBay. Може да го сравните с българското и ще видите, че има 10 часа разлика. Както и сериала 10 часа разлика. Тоест, ако продажбата е на 22, имате 3 работни дни време да го изпратите. Първият е 23, 24, 25 и преди да свърши 25, преди да стане 26, трябва да сте добавили тракинг. Събота и неделя не са работни, всички празници, които пише Holiday US, те също. В Америка е важно да гледате, а не в България. Гледате 22, 23, 24, 25, първия, втория, третия работен ден. Третия работен ден е 25, той изтича в петък сутринта в 10 часа наше време. Ако до тогава не сте добавили тракинг от тук, който отчита, ще ви го отчете като дефект и ще излезе в Seller дашборда. До 24 часа, което трябва да се шипне, все още не е изпратено. В момента сме 22. Амазонските тракинги eBay не ги отчита. Има варианти да ползвате TrackerBot за блокер. Обяснил съм го в YouTube канала си, съвсем достъпно е за всички.
Когато цъкнем тук, пишем тракинга на куриера, обаче TrackerBot също има тази функция за блокер, но ще ви я покажа по-нататък. Това е относно handling time. Ако някой все още има въпроси, нека да пише, ще му пратя графика как да си го настрои и как да си пресмята хендлинга. Най-добрият вариант за handling time е 3 дни работни. Ако искате да сте Top Rated Plus, където ще получавате по-ниски такси, тогава трябва да имате 1 ден handling time. Днес купуват, днес изпращате или най-късно утре до 12 тяхно време. Как да поддържате магазина си правилно? Тракингите на време, хендлинг тайма на време, всичко трябва да е в казания срок. Да отговаряте на съобщенията до 24 часа. Когато влезете тук, ако отворите overview, не трябва да имате нищо червено, освен print label. Нека да ви го кажа пак, казвам го постоянно. Трябва да влезете да видите какво е. Дали е return, това е customer support. Него ще го правим с времето. Как да търсим продукти, предния път показахме, сега ще ви покажа пак. Минимум 5 продажби за последните 21 дни, според ЗИКа. Всеки път, когато се предаде този продукт, ние го изпращаме. На 5 продажби го вдигаме с $. Ако това нещо го следвате, когато си говорим, след 2 седмици вече ще има хора, които са на по 2-3-5 $ печалба от продажба и нещата ще започнат да вървят нагоре. Когато спре да се продава даден продукт, го смъквате с $1. Стъпка нагоре, стъпка надолу и така играйте с цените, за да започнете да продавате повече. Когато отидем на Listings, вижте какво прави eBay. Казва каква е препоръчителната цена за вашите продукти. Хората го виждат в категорията и нищо, че цената е по-висока. Стоката продължава да се върви, тъй като вече излиза в категорията, не само в сърча. Когато Марти покаже TrackerBot, ще ви покажа какво трябва да правите там. Тук, докато чакаме тя да сподели, искам да ви кажа, че всички нови акаунти имат повече трафик от eBay. Тоест, докато сте с нов акаунт, вие получавате много повече трафик, тъй като нямате никакви забавяния, никакви дефекти, никакви негативни все още, никаква лоша история. И е много важно през цялото време това да продължава във вашия акаунт. Затова свикнете да се грижите за акаунта си, все едно е ваше дете. Трябва да полагате ежедневно грижи за него, за да може да остане в перфектно състояние, за да може да сте доволни от вашия бизнес. Това е много важно. Много от продавачите пренебрегват този факт и след месец-два започват да се оплакват от слаб трафик. Също така имайте в предвид, че трябва постоянно да листвате, за да имате по-добри резултати. Всеки ден. Както за да сте здрав, трябва да се храните добре и да се почивате, по същия начин трябва и да листвате продукти ежедневно, за да имате добър трафик в eBay. Така, ето как се регистрира TrackerBot. Тук не мога да оправя паролата аз, така че ти трябва да я оправиш. Трябва да го активираш от Gmail след регистрация. Така, след като вече разрешим Gmail и достъп до eBay, TrackerBot започва да работи съвсем адекватно. Внимавайте на какъв софтуер давате достъп до вашия акаунт. Тъй като ако този софтуер е злонамерен, може да ви развали eBay магазина, да ви смени паролите, да ви занули продукти, да продавате на загуба. Много лоши неща могат да се случат. Необходимо е да кликнете на Authorize eBay, за да използвате каквато и да е апликация, да се логнете в eBay с юзър и парола. Съгласявате се. Пак да кажа, внимавайте на какъв софтуер давате достъп до акаунта си. След като дадете Agree, би трябвало да получите съобщение във вашия Gmail. Така. Нека сега да разгледаме функциите на TrackerBot. Или поне основните, тъй като TrackerBot става все по-голям като система. ZIK аналитики TrackerBot се апдейтват постоянно. Разполагате с 14-дневна
дневен трайл период. За в бъдеще можете да закачите повече от един eBay акаунта към един и същи тракър. Отиваме на eBay Settings, за да го настроим. От тук можете да се настроите всичко. Лично аз оставям всичко както се е по подразбиране. Най-горе кликваме върху отметката Apply Settings to All eBay Accounts и след това, за да запазим настройките, даваме Update Settings. В секцията Профил можете да се свържете имейла, на който получавате писмата от Amazon, за да се добавят вашите тракинги адекватно. Можете да редиректните също така няколко имейла към един и да закачите само единия основен. Имайте в предвид, че TrackerBot чете до 15 имейла в минута. Т.е. ако получавате повече, трябва да ги разделите на отделни акаунти. Трябва да го следите това нещо. В секцията Auto Feedback трябва да кликнете върху отметката Automatically Leave Feedback, след това да дадете Apply Settings и да го запишете. По този начин TrackerBot ще оставя автоматично фидбек на вашите клиенти, както сами се досещате. Може да изпращате и съобщения вместо вас, но не ви съветвам да използвате тази функция на този етап. Feedback Reminder напомня на клиентите да оставят фидбек, както казах. Не включвайте тази опция. Нека да повторя. Това е много важно, защото ще имате проблеми с клиентите най-вероятно и могат да ви оставят негативен фидбек. AMZL Monitor показва всички добавени тракинги във вашият акаунт. Можете да цъкнете на трак и ще видите всички амазонски и всички, които TrackerBot всъщност добавя вместо вас. Така, нека отидем на Seller Dashboard. Всъщност на Dashboard, TrackerBot Dashboard. Нека отворим и amazon.com. Така, TrackerBot не добавя тракинги, които са преди регистрацията в него, така че имайте в предвид, че след като настроите акаунта си, тогава ще започне да ви добавя тракингите. Имайте малко търпение, отнема време. Едно от многото предимства на този софтуер е, че когато тракингът е амазонски, той показва линк с цялата информация за доставка. А вече ви дава и линк от Bookier, ако си плащате Pro пакета, с който може да докажете, че тракинга е пристигнал при клиента и е валиден пред eBay. И по този начин eBay вижда, че продуктът е доставен успешно и затваря кейса във ваша полза, ако има такъв, отворен от клиента, че не е получен. Искам да покажа това, но в случая все още няма добавени тракинги в този TrackerBot акаунт, така че това ще го направим във втората част на курса. И аз ще запиша отделно видео в YouTube, което може да видите безплатно в канала ми. Правим се регистрация в кешбек сайта, в случая mrebates.com, като кликнем на Join. Попълваме си данните за регистрация. Имейл, парола, имена, адрес. Много често кешбек сайтовите нямат български адрес, но вие попълнете вашия, какъвто и да е той, не се притеснявайте за което. Слагате някакъв американски, който използвате в Sonitel и на други места, където ще се регистрираме за в бъдеще. За сега си измислете някакъв американски, от някой клиент може да го вземете или откъдето решите, няма значение, може от Google Maps. Харесайте се на някой McDonald's адреса и го сложете в този акаунт. И ето, вече сме в Mr. Rebates. В полето Search пишете Amazon. Възможно е да са ви изпратили имейл за верификация. Хубаво е да се проверяте имейла след всяка една регистрация в интернет. Горе вдясно имате бутон Shop Now. Кликвайте върху него. Сайта ви прехвърля към amazon.com в случая.
Amazon.co.uk няма кешбек, за съжаление. Не работят, няма сайтове, които да работят с него, така че тези, които продават в Англия, нека да знаят, че не могат да се възползват от допълнителен доход чрез кешбек. Всеки път, когато обслужвате поръчка, трябва да кликвате върху бутона Shop Now. По този начин събирате кредитите и след определен период от време кешбек сайта ще ви ги върне под формата на гифт карта, чек или директен превод чрез PayPal. Това зависи от сайта. Някои кешбек сайтове го позволяват, други позволяват само кредит, но по каквато и форма да ги вземете, може да ги предадете, да получите PayPal пари, така че не се притесняйте за това. По-нататък в курса ще ви покажа и други кешбек сайтове. Така ще можете, преди да започнете да обслужвате поръчки, да сравнявате цените и кой кешбек сайт в момента е най-изгоден за вас. Това е най-удачният вариант. Аз съм регистриран в 7-8 сайта. Най-удачно е да се разпределите поръчките между няколко, тъй като ако единия по някаква причина изчезне, да не ви изчезне със всичките пари. Случвало се кешбек сайтовите да спрат да изплащат или да изчезнат, особено тези, които дават много кешбек, като проценти. Така, ако някой сайт спре да работи, вие сте защитени и изгаряте само с част от парите. Не бива да смятате на кешбека като на печалба. Той е нещо като допълнителен бонус. Той не е печалба. Когато имате фирма, не е нужно да се осчетоводявате кешбека, тъй като той се води подарък. И в България никой не може да ви задължи да го осчетоводите. Няма и как да го видят, че вие сте го взели, освен ако не го харчите в собствения си акаунт. Затова ви препоръчвам да ги взимате като PayPal кредит и да влиза в личния ви PayPal, който да не декларирате. Няма просто смисъл да си плащате данъците за кешбек. Не съм чувал някой да го прави. Все пак, ако някой иска, нека да си ги плати. Това беше 5-я урок от курса от 0 до успех. От мен Цветан Радушев. Ще се видим в следващия. Благодаря ви.